Давай. Ей, сега гледайте как се смеете. Искам да я записвате и да я качате на клипчета. Искам слушайте ми. Ей, те ще. И звуци си издаваш. Какво чувство ще правиш? Аз най-голямата маймуна на TikTok. И съм кошарка. Дай врата мъжите. Намаза за го не виждаш? Те. Абе, с пръсти така. Готова ли си да спира сега? Готова ли си? Готова ли си? Готова ли си? Така. Давай покана, като си готова. И искам да не спираш. Не се скачаш. И искам много силно звуците. Вито звуците чуваш такива издаваш. Готова ли си? Да. Приятели, удариха ни! Приготвите приятели, без да ви казвам защо пускате ръкце! Кой са ръкце от първоначалното сега? Има ли ръкце за сега? Моля ви се, кажи ли? Маймуно! Давай, бе! Давай! Изгорих се. Аз причам на идиот. Айде дърпай, бе, Селинджър! Мъквай, бе, грозник. Селинджър вика, майко, приятели, какво ще правим? 22к скочиха. Ах, мале, кой има ръкавица? Пишете ми. Пишете ми в коментарите, приятели, моля ви се, въздуха ми не ми стига вече. Въздуха ми не стига, да, моите наказания ми дава, аз ще го оправя него. Веселка, благодаря. Приятели, стига. Боян. За кое ще ми е обиден? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Не. Гарантирам с главата си, че няма как да ми е обиден на мене. Това не е вярно. Просто всеки си преценява къде да играе. Няма как да е обиден, защото аз не съм направил нищо. Винаги съм уважавала, както съм уважавала титаните, всеки съм уважавала по-равно. Няма как да бъде човек обиден без да си му направил нищо.